Каква е съвместимостта на зодия Телец с останалите зодиакални знаци? Телец има идеална съвместимост с зодиите Дева, Козирог и Рак. С тях създава дългосрочни и хармонични връзки. На първо място Девата. Девата обича организираността, а пък Телеца обича стабилността. Така че заедно тези две зодии създават уютен, стабилен и подреден дом. Комбинацията Телец и Козирог може да се нарече златна двойка, тъй като и тези двамата души са амбициозни и ценят по еднакъв начин материалната осигуреност. Връзката с Рака дава емоционална дълбочина на отношенията, а пък Телеца внася огромна доза стабилност. Тази връзка е много нежна, много грижлива и подкрепеща. Сравнително добра съвместимост Телеца има с зодиите Риби и Скорпион, както и връзка с друг Телец. С тези трите зодии Телеца усеща силно привличане, но са необходими и лека доза компромиси. Във връзката с рибите внасят усещане за магия и романтика в живота на Телеца, а Телец успява да приземи рибите и да ги научи да бъдат малко по-дисциплинирани. Това е комбинация между дух и материя, тъй като рибите са по-духовни, а пък телците са по-материалистични. Комбинацията между Телец и Скорпион е леко особена, тъй като Скорпиона и Телеца са противоположни зодии, т.е. намира се в двата противоположни края на зодиакалния кръг. Между тях има много силно привличане, но също така и двата знака може да бъдат доста инатливи и ревниви и това да създаде проблем. Комбинацията между двама телци на пръв поглед изглежда доста обещаваща, тъй като и двамата обичат хармонията, уюта, лукса, изразяват себе си чрез сетивата, ще го харесват вкусната храна, може би една и съща музика, разходка сред природата. Проблем е обаче, че ще има сблъсък между двама инатливи души и ще бъде малко трудно. Трябва да се правят наистина компромиси и понякога да отстъпват един на друг. Особено при възникнал спор или при разпределяне на задачите в ежедневието. Доста предизвикателни са връзките на Телеца с зодиите Водолей, Лъв и Близнаци. Тук тези зодии имат коренно различни разбирания за света и за това е нужно необходимо търпение, за да бъде тази връзка успешна и продължителна. В отношенията с Лъва, тук ще имаме сблъсъци на егото и ината и